Аз искате ще ми снима. Носа ти бе, прасе! Ой, гледам как се вижда. Така, вижда ли се? Да бе, вижда се. Добре. Ари, трябва да ми се ръценетката и си искате с плевата. Сигурно... Носа ти ма, прасе! Вижда ли се сега? Айде ма, вижда се! Чешкаш! Така. Днешното YouTube видео ще видих как карам колело. С приятеля. Майко! Майко! Как... Ще мръднеш ли? Няма нищо. Беше лека. Хора, ще обърна. А се очи ли снимам, бе? Добре, ще снимам. Значи тия лица там трябва. Мръдна, че ако не се не може да падне. Ще играем на гоненица. Това видео ще е малко кратко, към 2 минутки, защото няма как да си имам 30 минути как карам колело. Ще умра, бе.